снимка, бе. Не е вярно, снимка. Как се викаш? Бурхан. Ти, Бурхан. А ти там? Мефо. Мефо. А ти? Раджо. Раджо. А ти? Тархан. Како? Тархан. Тархан. А вие що правите овде сега? Спираме железо. Железо, старо железо. Да. А не ли крадате тия работи? Не. Вие сте пощени. Да. А тия мотики от дека ги найдете? От От Струмица. А твоята? Твоята? Татко ти я купи. Хере ги. Нека пее едно песма, много знае. Ай, кажи. Ай, една песна да изпееме. Сестра му. Една. Ай, ти. И аз не знам. Как бе? Ай, море на петахме, не отдавам найде, най. На телевизия ке дам, ай. Ти. Аз не знам. Ти знаеш ли? Ти. Ай, ти една песна. Не бе, я тайно го зная. Ай, една. От Франко зна. И от тако ще от Перхане. Ай. Кера, Кой ще пее, ай? кера мама ще пете ми. Ай, бе. Кер съм. Ай, ти една песничка. Ай. Кере, но кер пам Ей. стардема. Ама теле. Ай, една песна, ай. Ай, Ти една. Не бе. Он зна много песни. Само taj zna. Znam bej. Ti zabori. Кер коа уште певища. Как бе забори ги? Ай, кажи една. Ай, да петах. А дека найдете старо железо? Дека има? Я тук вкопаме. Ай. Ай, сега. Ай. Я он ке прави. Айде. Айде. Neki si maj? Ай. Айде. Ай. Ajde be sad. Ай. Ама айде. Ajde, sjaj. Айде, ай, се гледате на телевизия. Айде. Айде една. Ajde, това бе мека. Ай. Айде. Posilno. Стига, айде. Дай да гледаме как го Айде. Ja, ti gledaj. И Готово.